Ето го и втория комплект на Жигули. Новата мания. За съжаление, първия не го снимах. Той струваше 1,50 лв. Този е 8,95. Наколкото чух, по-нататък комплектите ще стават още по-скъпи. Доколкото разбрах, всичките комплекти са 130. Този комплект съдържа част от предния капак. Това са стъкла за фарове, волани и някакви дребни джунджурийки. Има и списание към него. Отзад на гърба е показано цялото Жигули. Вече има и клипове в YouTube, на руски обаче, където е сглобено. Изглежда много яко. В принцип е готино, но не знам, на мен ми се струва, че доста скъпо излиза. Нека сега да видим какво съдържа списанието. Разбира се, подробно опътване как да сглобим комплекта. Това според мен си голяма играчка. Но пък крайният резултат се струва. Страница. Така изглежда вашия модел след първия етап на сглобяване. Продължавайте да монтирате новите детайли, следвайте внимателно инструкциите. Да видим какво има на страница 6. Предшественикът на Жигули. Тук пак има интересни факти за Жигули. И това е от брой 2. Ми това си е скъпо начинание, но за маняци, които харесват джигули, които искат да си го съберат, сигурен съм, че ще има такива. Това тук е на един приятел. Ако купи други комплекти, разбира се, ще показвам и тях.